И здравейте, аз съм Ивка и днес ще ви покажа един салон тук на Telegram. И днес ще играем тая. Има една лоша новина. Където трябва да кажа. Много е лоша. Вече Minecraft трябва много да изчакате. Да, пишете в коментарите ако е тук. Или мога да слагаме нищо в честа. Виждате? Ах, тази кула... не. Има много дърва, така че... Както да ме държа. Да, що е вече? Защото оставихте вечер, да. Така да го видите. И тук се е картофи, тук е дърво. Това е, че пораснало. Само да се... Не, аз имам брадва нитра. Да правим. Не, не. Така взехме брадвата. Сега като пълваме дървото. Така, да ни... Какво беше? О, ти кое? Кой ти бе? Не, ти не е чашката. Ко? Ще малко да... Спалям поне имаме. Нека си... Не. Чакай да видя. И... Днеска ще грам Telegram. Брадице имам. Имам повече дърва, супер. 27 листа имаме. Като гледате, един на факла. Торч, даже може да се каже, защото не е изпълнително. Нека изпиме водата. Тук те изпиеш, ако не е такова тук. Те изпиеш тук. Аз го направих тук. И той го направи за втория етаж, обаче... Колата къде беше? Ако беше да път тук... Така. Ще пуша куката. За всеки случай. Ето 6 картофа. Те порасват по 6 винаги. Така. Така нека да покажем един. Аз тук ще го изям тоя. Сложих се тук мрежа. За да хваща материалите. И така, да. Взех. Така видим какво ни дава. Един добре. И така порасват мъртвичка. Само така. Лети само. Така, ще направим малко пешата. Ето така. Много да славам, че е паметни. Да не прилича на човеш.
Съндъка не мога да ги слагам. Силно гадно. Чакай времето така. Я заключ. Нека направим самбал по кръжека. Готово кръжета. Той точно обаче ще ми трябва още. Че не се чува. Ей, ще бия. Ама не може да съм го изтроя. Дай да видя колко такива имам. 11. Сега нека правя. Хубаво е. Тук да свети. Сграва слънце. Така, нека се качим сега. Ето виждате. Но за жало сега няма да свети. Чакай да го хвана. И тук трябва да направя обаче за такова. Сега дай да видим кое е. Оф, чакай да се го преместя. Де това. Не. Ето явно е, защото не знам, че не да се подържа. Пишете в коментарите с това какво е. Тук дори се плаща. Видите, каква е тук? Има много материали. Като искаме да го уширам. Това ще ми трябва. Пишете го в коментарите. Вече го намерих. Готово е такова. Да видим какво ще бъде. Може бе. Без оправа. Гледаме. Тук ще ви бъде кой ще дава. Тук може да справите лепо, виждате. Ето тук има целият материал. Да покарча. 20 табло. Добре. Да, както виждате, ето е фарта да покая. Тук ще ми е къщата. И тук ще го удължа. Също. И сега тук трябва да сложим едно сетъл. Ще трябва още повече материал. Трябва да се хване. Виждате, ето и
Там са картофките. Виждате, тук може да си правите легло. Те е супер. Не е чак толкова супер. Нека се пожмете да се пече. Ще ви дам един чай. Чувя неща. Чувя риба даже. Имам водица. Сега нека си го направим тей. Волим да го винирим. Хванах една риба. Много нищо хванах, но ще ме се хвали. Да. Е много. Моля да ви хващат нещата. Айде, риба. Много бързо се захващат рибачи. Дай да видя какво вървих. Така, нека се да я пече. Само да се го изявам. Така, сложа да вземем друг първо. Сложа да се пече. Нека може да направим. Се трябва пак да протоколе. Но ще не трябва колко има. Ще си изкача 4. Пак ще ловя. Те хубавичко. Да. Добре. Къде там? Тъпя в дом. Ще сбута. Така, сложим с води. Сега нека сложим рибата. Трябва да се прави няма да ги порезам. Просто откъде може да тук трябва да кажа. Дай да смокнем тук риба. Лота е капна. Е всякъде ми. Преди не искам да я виждам. Последно. Добре. И да. И това беше. Да стане дълго. Добре. И това беше. Надявам се да ви хареса. И чао.